Всичко е готово за начало на втората част. 25 на 18 за Казанлък Воля за 25 минути срещу Перун. Варна срещу третия кръг на женското волейболно първенство от Демакс Лига, което наблюдавате пряко в ефира на Билан Биспорт ТВ поради пандемията, която обърка тотално всички спортове у нас. Следващата среща между съставите на Варна ТКС и Славия, която трябваше също да видите пряко в нашия ефир от 17.30, няма да се проведе. Но ще бъде насочена допълнителна дата. Начало сега на втори гейм за Казанлък Волей. В зелено-бял екип провеждат в резултата срещу точката, неточната атака на Кондова. Съди на тази среща Никола Янев и Стефан Стоянов от Бургас, делегат на Българска федерация волейбол Валерий Родионов от Варна, кои започват за двата състава. Седим сега на сервис. Нова точка. Рая Кирова с номер 13, Селин Селим с номер 2. Дислава Тодева с 10 за Казанлък. Останалите с номер 12. Никол Пейчинова. И либерото Мария Васалиева за розите от Казанлък, които отново атакуват. Добра игра в защита на Стефани Кьосева. Тодева. Технично се опита Рая Кирова и не само се опита, ами бележи трета точка за своя тим. Перун Казанлък 0 на 3 за домакините, освен капитанката Кьосева с номер 2, 7 Киндула с номер 16. Започва Денислава Пенчева, либерото с номер 1 Доротея Тодорова и с номер 5 Вероника Иванова. Начален удар. Явно не харесаха топката. Сега да видим Борислав Крачанов. Да видим. Дали ще я одобри наставникът на тима от Казанлък. А домакините, повтарям още веднъж за нашите зрители, които са почули по-късно, че са водени от Димо Стоянов, помощник треньора, заради заболяване на старшия наставника Пламен Николов. Първа точка търсят домакините. Постига чрез Дарина Киндова. Хубава атака от страна на номер 7 в син спортен екип. И разпределителката Мария Игнатова сега на начален удар. И се получи четвърта точка за гостинките срещу само една на Тимолковската столица. Кирова се изтегли прекалено далеч от игралното поле и не стигна. Силата 2 на 4. Начален удар за Варники Дарина Киндова. Също национална състоятелка своята възрастова група на 18 години. На 17 Киндова. Казах вече участничка на европейското първенство по плажен волейбол. Отлична блокада сега на номер 16, Денислава Пенчева. Трета точка за Перун. Има хубави моменти, надявам се, ако са и по-постоянни. Знаете какъв е проблема на онлайните, на приливи, на отливи. Постоянството е рецепта към успеха. Хубаво насочи топката сега на Киндова. Добра блокада и на Ивет Габрилова. Кирова не успя да се справи добре. Тук е равенство 4 на 4. Добра серия на Перун. Дали пък това няма да е първият гейм, фактиран на варненския тим от началото на шампионата. Колко ще продължи тази серия на Киндова? Ето тук тя сама я прекъсна и подари точка на съперника. 4 на 5 на 27 ноември. Тук в тази зала трябва да се проведе дербито на Варна между Перун и Варна ДКС. Казвам трябва, тъй като
заради пандемията и карантината, която най-вероятно е наложена на Варна ДПС. Сега пак фаут, отново равенство, 5 на 5. Сигурно ще бъде пренасрочен този сблъсък. Така се обърква и програмата, но няма как. Трябва да се свикне с този COVID-19 и да се нагажа спрямо обстановката. Начален удар за домакините сега изпълнява Денислава Пенчева. Добре обърна посоката Деситодева, Селим атакува и тук закъсняха почти без блокада, там се справи. Никол Пейчинова. Шеста точка за Розите от Казанлък. Деситодева на начален удар. Да, знаете, заради обстановката няма и отсъстват и децата, които почистват настилката, така че и съседателки трябва да вършат това сами. Тодева много добре е позната обстановката в тази зала. Отново тя този път не се получи добре комбинацията. Възможност за Стефани Кьосева. Висока се оказа тази топка. Отново не се възползваха по най-добрия начин. Мария Игнатова закъсня, може би, което води до седма точка за тима от Казанлък срещу 5 на Перун. Този път и 10 Тодева не прецени сервиза. 6 на 7. Сега да видим началния удар на Вероника Иванова, само на 16 години. Най-високата е в отбора на домакините, 184 см. И тя обаче връща подаръка на съперничките, 6 на 8. Как да не се отрази отсъствието на старшото Мила Пламен Николов, който води тренировъчния процес с най-малките. Успяха сега да стигна до топката Мария Игнатова, но подхлъзна се точно в най-неподходящия момент и не може да върне добре топката към игралното поле. При резултат 6 на 9, Димо Стоянов взима правото си на прекъсване. Явно е недоволен от това, което вижда. Да видим дали няма да видим и смени. Или само с корекции в игровата постройка, може би. Неговия колега Борислав Крачанов също сега не прибягва до част от резервните състезателки. Но пък знаем старата максима, когато играта върви, няма нужда да се правят промени. Либерото е една от наопитните, Доротия Тодорова, 22 години за варненския тим, заедно с Стефани Кьосева. Да видим обаче сега дали са преодолели така първоначалния шок от лошото посрещане през първия гейм. Възможност да пусне топката имаше отлично, макар и не толкова уверително, но все пак успяха да стигнат Ивет Гаврилова в основата до тази седма точка. И сега има много добър сервис Кьосева, да видим. Ще успее ли да го оползотвори случая. Затруднява максимално либерото на Казанлък. И тук натисна по-добре Мария Игнатова. Осма точка за Перун. И в интерес на истината и днес особено стабилно бе посрещането на Мария Васалиева. Възможно за Кьосева да изравни резултата. Поне на първо време. Защо не и да изведе Перун напред. Хубав сервис. Добра игра в защита сега, възможност. И отново Ивет Гаврилова насочи топката точно там, където нямаше съперников играч. Равенство 9 на 9.
капитанката на Варна, да видим колко ще продължи тази серия. Отново добре насочена. Деси Тодева. Този път обаче по правата Рая Кирова прекъсва тази успешна серия на варненския тим и отново Казанлък точка напред. 9 на 10. Грешка на Киндова. Първа за нея във втория гейм. Янайсет-девет за Казанлък. Може би така се повтаря и сценария от първата част, когато до 10-та точка всичко бе равностойно и тогава именно гостуващият тим успява да дръпне напред в резултата. Сега доста спорна бе тази топка във фаулът. Отлично Деси Тодева към Никол Пейчинова. Бурна радост в лагера на Розите. 12 на 9 техническо прекъсване. Така че Димо Стоянов отново ще има възможност да коригира. То е ясно какво посрещането. Там е основният проблем на домакините от този момент. Казанлък по-стабилни, по-постояние. Три точки преднина. Срещу Славия казах вече убедителна победа 3 на 0 и срещу ЦСКА с 3 на 1 гейма. Според Борислав Крачанов този гейм, който розите са дали на армейците, са го загубили сами, но не съм наблюдавал този двобой. Това е според неговия коментар. Докато Перун наистина опитва се да обиграва своят тим. И това е правилният път. Надявам се скоро това да има и резултати. Край на прекъсването при 12 на 9. 9 начален удар за Казанлък волей. Доста коварно топката с помощта на Филето и изненада. Тук нямаше какво да направят и Киндова и либерото Доротея Тодорова. Еми и това го има в играта. Мал шанс за Перун. 4 точки аван за розите от Казанлък. Стефани Кьосева също бе затруднена от този сервис. 14-та точка за гостуващия тим. Добра серия прави на начални удари Илина Стойчева. Продължава тя. Виждам сега, че ще има смяна в състава на домакините с номер 15. В игра ще се появи Мартина Димитрова, другото либеро. Киндова може и по-добре да отиграе. Тук по блокалата отново добро изпълнение. Нямаше какво да направи пък Мария Игнатова. 15-та точка за Казанлък волей. Задържаха за сега смяната. Само на 16 години е Мартина Димитрова. Сега колежката и поста либеро, както се представи Доротея. Няма добра видимост. Виждам, че отново тук си попречка двете с Кьосева, Киндова. По правата Селин, Селин. 16-та точка за Казанлък волей. Абсолютно същия сценарий, както и в първата част. Виждам, че Димо Стоянов ще предприеме още една смяна. Тоест тази с либерото се отлажда за сега. С номер 19 отново Джансел Сабри се подготвя да влезе в игра на мястото на Вероника Иванова. Да видим сега обаче Стефани Кьосева. Трудна топка. Нямаше как. Трябваше да я прехвали в другата половина. Категоричен е тук съдията от Бургас Никола Янев. 17-та точка за Казанлък волей. В опит да промени нещо, Димо Стоянов пуска в игра диагонала Джансел Сабрина, 17 години, 173 см на мястото на Вероника Иванова. Ще си почине малко.
Доста дълга серия на гостуващия тим от начален удар. Двойна блокада, затруднени са максимално. Опита и невероятното да направи тук Ивет Гаврилова, но не успял. 18-та точка за розите от Казанлък и втория гейм. Така все по-отчетливо се очертава да влезе в тяхната сметка. Смяна и състава на гостуващия тим с номер 17. За първи път ще видим Христина Пеева след малко, също на 16 години. Събри тук. Трудна топка отново за Киндова. По блокалата отлично се справи Никол Пейчинова. 19-та точка. Капитанката Кристина Йорданова ще си почине на нейно място. Кристина Пеева. 180 см, също на 16 години и национално в девическата гарнитура. Спокоен е Борислав Крачанов. Почти всичко се получава в полето на неговите възпитанички. Събри, посрещане и възможност сега за домакините да стигнат до 10-та точка. Хубава атака на Кьосева от втора линия. Възможност за Киндова и най-сетне стига до тази 10-та точка с големи премеждия. Завръща се в игра за домакините с номер 16 Денислава Пенчева. Началният удар за Перун ще изпълни Ивет Гаврилова. Само на 15 години. Тодева и тук от чиста позиция Никол Пейчинова пропусна шанс за варненския тим. 11-та точка за Перун. Много е голяма разликата за да очакваме обрат от страна на Перун, но всичко е възможно в женското волейболно първенство. Тодева добре обърна фронта на атаката, почти без блокада остави и Салим. 20-та точка, това е да имаш опитен разпределител. Не можаха да реагират по най-бързия начин и Тодева също сега ще седне да си почине, заслужена почивка за най-опитната състава на Казанлък волей. Доколкото виждам в игра, сега ще ви кажа с кой номер. Беззаменена. Дислава Тодева, да видим тази атака с лява ръка. Събри, само трябваше да прехвърли топката. Възможност сега за Варненки. Какво ще измисли Игнатова към Киндова и добра атака тук. Още една смяна. Напуска Селин Салим. В игра с номер едно. Симона Анастасова. Тя пък е само на 14 години. Най-младата се оказва на терена. Също голям талант. 176 см. Сега разпределителката на Варненки праща топката далеч в фаул. 21-12. Много непредизвикани грешки. Още една смяна в състава на розите. Рая Кирова ще напусне на нейно място с номер 3 Нели Василева, също на 15 години. Виждаме, че Борислав Кръчанов вече дава шанс на своите съседателките, които по-малко влизат в игра. И тук прекъсване за Димо Стоянов при резултат 12-21. Почти сигурно е, че ще загубят и този гейм. Варненки, докато наставникът на розите явно ще пусне в игра всички свои състезатели, които са пътували тук до морската столица, за да види в какво състояние се намират. Така поне до този момент Казанлък волей върви към убедително към трети пореден успех в женското волейболно първенство Демакс Лига, срещи от които най-интересните от тях наблюдавате пряко в ефира на B1B Sport TV. Много начален удар за гостенките. Промениха доста от стартовия си състав. Две промени в Перун. Отново не особено добро посрещане от страна Доротея Тогорова. Либерото на Варненки. 22-та точка. Чувате радостта на
резервната скамейка на тима от Казан Лък. Кьосева. Мария Игнатова към Киндова. Ниска топка, ниска неудобна бе. И само трябваше да я прехвърли в противниковата половина. Не успя. 23-та точка. Продължава Нери Василева с успешната серия при влизането си от начален удар. Две точки. Много грешка. На либерото на Варна. Кидоротия Тодорова. Две поредни. Ето смяната, макар и според мен малко закъснява. На едно място другото либеро, Мартина Димитрова, само на 16 години, да им ще се справили по-добре тя. Геймбол за Казан Лък волей. 24 на 12. Доста по-експресно Казан Лък е на път да стигне до успех и във втората част. Кьосева, добре посреща към Игнатова. Джансел Сабри. И това е всичко в тази част. Бързо-бързо борът на Борислав Крачанов стигна до успехи във втория гейм. Само за 18 минути. 25 на 12 за Казан Лък воля и 2 на 0 в полза на розите от Казан Лък срещу Перун Варна. Сега ще наблюдавате и най-интересните моменти от тази втора част.